abends. Не надо! Все равно мягко сзаду. Баму макаду! Но все уже целево сбавили. Нали? Целево все борзи. И то само задно. Дълбоко е, да? Да, дълбоко е. Дълбоко е сниги. Спираме. Аз ми сетих, че бувам мощно. Не може да съм набавил. Край. Няма как да го стегна, мамка му дай ба и рамо дай ба. Няма, ще се прави. Жоро, поне се стървай, че са полиуретанови втулки вътре. Той Соти ще го гледа и ще ми казне. Тук няма да гасиме, ще оставяме да го гасим. Много ясно, много ясно.